преди няколко месеца, докато се возих в метрото, се наслушах на един много, как да кажа, вдъхновяващ за мен разговор. Две възрастни дами, или така да ги нарека баби, много въодушевено обсъждаха за как мафията трови децата ни. И разбира се, за какво друго да става въпрос, освен за ГМО и за генно модифицираните храни. Този разговор обаче ме вдъхнови. Вдъхнови ме да дойда при вас и да ви разкажа за ГМО. И ми показа как в България и по света като цяло цари една огромна информационна дупка. Информационна дупка защо? Защото хората биват манипулирани, хората биват лъгани и хората се страхуват от непознатото. Хората не се опитват да го опознаят и защо това е така? Това са много хубави въпроси за размисъл. Сигурна съм, че всеки един от вас се натъквал на една такава новина. ГМО причинява рак. Каква е изненада? И на нещо такова. Яще ГМО, докато ви проличи. Е, това третото ми е много любимо. ГМО, семена, убийци, фалшива реклама и черен пиар. Колко зловещо звучи. И така нататък, и така нататък, и така нататък, и така нататък. Дали това ще бъде новина, която е споделена от някой ваш заблуден приятел, дали ще го видите в Фейсбук, дали ще е в някой жълтвестник, няма значение. Всеки един от вас, предполагам, знае за какво става въпрос. Защо си позволяваме да бъдем по този начин манипулирани от медиите? Защо си позволяваме да вярваме на такива новини? Защо не се опитаме да бъдем разумни, научни, логични? Еми, защо не? Защото твърдения като мафията трови децата ни или твърдения като някакви теории на конспирацията ни звучат изключително привлекателни по някаква странна причина. И аз искам да променя това чрез тази презентация. Има едно много скоростно проучване в България от 2018 година, което показва, че около 75% от българите искат задължително да се слагат етикетчета на всички ГМО продукти. Добре, хубаво. Също това проучване, 3 години по-рано, в САЩ, установява, че също 80% от американците искат да се слага задължително етикетчета на ГМО продукти. До тук. Добре, хората не харесват ГМО, напълно логично. Само че каква е разликата? В същото това проучване, като се питат американците, искате ли да слагаме етикети на всички продукти, съдържащи ДНК, те казват да, разбира се. Всеки един продукт, който съдържа ДНК, трябва да му се лепне един етикет. И това ми се ще да е лъжа, но не е напълно истинска новина. Как нека си представим, че това нещо се случи в България, че този въпрос е зададен на българи? Как биха отговорили българите според вас? Еми, представете си, че сутринта отваряте сутрешния вестник, разгръщате първата страница и какво да видите? Една страхотна новина. 80% от българите искат етикети на храни, съдържащи ДНК. Как би изглеждал нещо такова, ако се въведе такъв закон в България, да кажем? Отиваме в магазина. Купуваме си чушчици, купуваме си някакви плодове, круши да кажем, купуваме си хляб. На всички тези продукти ще има лепнат един, ето такъв, много симпатичен стикер. Този продукт съдържа следи от дезоксирибонуклеинова киселина. Колко зловещо звучи. Обърнете внимание на последната точка, която ми е много любима. Бременни жени са застрашени от предаване на ДНК на децата си. Вау! Вау! Така. Защо се оставим по този начин да бъдем манипулирани? Нека да се върнем към фактите и към настоящето, а не към някакви фиктивни истории. Колко от вас познават хора, диабетици или може би някои ваши познати, може би вие самите? Добре, виждам няколко ръце. Ами всъщност, тези ваши познати или приятели, единствения начин, по който те могат да водят нормален живот в момента е чрез ГМО. Преди около 40-50 години, как се произвежда инсулин? Чрез ето тези симпатични същества, пасенцата, около 2 тона прасешки панкреаси са били необходими за създаване на малко над 200 мл инсулин. И това точно както ви звучи, това е било ужасно неефективно, ужасно трудно и ужасно скъпо. В днешни времена обаче това как се случва? Случващи се чрез ГМО бактерии. И това отново, това е резултат от страшното ГМО, от теорията за световните конспирации, как мафията ни трови и така нататък, и така нататък. Един друг пример, златния ориз. Културата, която е спасила и продължава да спасява милиони хора по света от ослепяване.
Това е един ориз, който е разработен, много умело разработен, така че в обвивката си да съдържа витамина А. А тези от вас, които са запознати, витамина А е витаминът на зрението. Тази култура продължава да спасява милиони хора по света от ослепяване. И това е един чудесен пример за как ГМО помага не само на индивида на човек, но на обществото и как помага за решаването на един такъв глобален проблем. Колко от вас, ама честно, са любители на бананите? Колко хора обичат банани? Много хора, да, знам и аз съм от тях. Ами имаме една много лоша новина за вас. Бананите в днешната си форма и днешния си вид, каквито ги познаваме, може да са на изчезване. Как така? Има една болест, наречена панамска болест, която се разпространява със светкавична скорост по всички банови плантации в света. Така наречения кавендишки банан съставлява над 50% всички банани в света, т.е. той е най-разпространеният сорт банан. Тази панамска болест, както каза, се разпространява изключително светкавично и може да застраши всички тези банани. 55 милиона тона банани се произвеждат всяка една година. И си представяме това какво влияние би оказало на световната икономика. Какво можем да направим? Се питате. Еми, какво можем да направим? Някои умни хора са се сетили. Някои умни хора са разработили, това е статия, която излезе съвсем наскоро, са разработили резистентен щам банани на тази панамска болест. Еми, супер! Кога какво не спира, защо сме толкова разтревожени за нашите любими банани, щом има резистентен щам банани, разработен вече. Еми, заради ето това. Знаете, че анти-ГМО протестите в момента, и не само в България, но и по света, са в пълна сила. И знаете, че те много често спират едни такива култури от разпространяване. За жалост. Но тук идваме до един много фундаментален въпрос. И този фундаментален въпрос е свързан с това какво е ГМО. Дали е нещо ново, дали е нещо разработено последните 5, 10, 15 години. Истината е, че и да, и не. За да илюстрирам, си представете, че сте един фермер преди около 200 години. Виждате, че някои от вашите крави или няколко от вашите крави произвеждат повече мляко. И какво като един беден фермер, разбира се, искате всяка една от вашите крави да произвежда повече мляко. Какво правите? Кръстосвате вашите крави и така поколение след поколение след поколение получавате крави, които са специфично селектирани за този белег, производство на мляко. Това нещо се случва и с много различни зърнени култури, не само растителни култури, които ние днес познаваме. Например, царевицата, моркова, патладжана. Всички те са били селектирани точно по такъв начин. Банана, за който преди малко си говорихме, е изглеждал ето по този начин преди има няма 300-400 години. С едни много твърди семена и с много малка месеста част. Как изглежда банана сега? Ами ето по този начин. Нищо общо с това, което е било преди това. Банана е бил култивиран преди повече от 7000 години. Една изключително моя любима, много интересна картина. На първ поглед нищо необичайно, нали така? Това е една картина, създадена през 17 век горе-долу от един италиански художник. На пръв поглед е много красив натюрморт, някакви плодове се виждат, някакви зеленчуци, много хубав пейзаж. Нещо интересно да забелязвате обаче. Ето точно така чух един правилен отговор. В долния десен ъгъл ето този плод е плода, който днес наричаме диня. Виждаме как е изглеждала динята преди има няма 300 години. Знаем, че това няма нищо общо с плода, който ние днес всички познаваме. И тук нека да се върнем към настоящето, а не към миналото. Гарантирам ви, че докато слушате тази лекция, докато слушате мен, някъде по света група студенти, точно като мен, се занимава с така наречената гаражна наука. Какво е това гаражна наука? Гаражна наука е да правиш наука с едни много евтини и достъпни материали. И може би, кой знае, може би това е бъдещето. Може би нашите деца, нашите внуци ще могат да правят наука вкъщи. Кой знае? Миналата година група студенти от Австралия създадоха така наречения етиленов сензор. Етилена какво е? Етилен е един много важен растителен хормон, отговарящ за зрението на плодовете. Тази група студенти какво прави? Нещо много интересно. Тя иска да реши глобалния проблем с изхвърлянето на свежи стоки, свежи продукти. Знаете, че това е голям проблем в днешно време. Повече от половината свежи стоки, които се произвеждат, отиват на боклук.
Какво правят студенти? Разработват един биостикер чрез генно модифицирани бактерии, който да усеща нивата на етилен. Друга група пък студенти от Мюнхен създават така нареченото биомастило пак чрез генно модифицирани бактерии. Те модифицират 3D принтер, така че той да може да принтира едни стабилни структури от живи клетки. И кой знае, може би това е бъдещето на биомедицината. Може би да не е. Може би бъдещето е това. Кой знае. Вие решавате. Не съм аз тази, която решава. И затова единственото нещо, което искам да научите, което да вземете като пример от тази презентация, е да говорите за наука и да говорите за правилна наука. Ако ще да говорите на родителите си, на братята си, на сестрите си, на баба си, на стринка си, на чичо си, на леда си, на кучето, ако трябва да говорите, но говорете за наука. Само така бихме могли да се измъкнем от огромната информационна дупка, която в момента цари в България. И само така можем да не сме като една сърдита баба, която вдъхновява TED лекции. Благодаря.